лекичка. Гали мами ти с ръчичката и тя ще си върти главичката. Погали я. Погали мами, пак я погали. Погали, не, взими бубката. Дай я сега въртичката, дай я. Yes. Я погали по дай випката на момиченцето, дай я. Погали. Браво! Я сега погали по главичка. Тя да се върти. Браво, Джоши. Браво, Робин. Браво, Джоши. Много сте сладички. Я погали мами да върти главичката, Не взимай бибката, тати. Поглей по главичката. Падна и бибката. Поглей по главичката. Падна и бибката. Бързо да намериш, да дадеш. Чакай. Калина му я пане. Ето саме, мами. Саме. Ето долу. Тук долу. Тук. We're gonna chill out. Yeah. Until the wind picks up? No, I think today's not gonna be wind.